Това видео достига до вас с помощта на G-Rix, геймърските конфигурации от DesktopBG. Дами и господа, добре дошли в Slay.one. Това е третият епизод на тази игра и предишният епизод ви казах, че ще ви покажа как да си нападете клан. Упс, ударих микрофона, сори. И да влезете всъщност в този клан, който ще бъде моя клан. И така бъде да играем заедно. Така че следващия път, в който играя играта, ще пусна един пост в Facebook, че играя играта, така вие може да влезете да играем заедно. Сега, как правите клан? Влизате и цъкате това горе в ляво третото и си избираме клан так. Клан тага ще бъде примерно нещо просто HVN. Full name ще бъде Heaven, не. Fafli Squad. Не знам дали така се пише склад, но вече така се пише. А Poeto Jumma Clan не. Така, значи, за да влезете в клана, трябва да напишете този таг HVN, а Poeto Joy the Clan. И мисля, че влизате автоматично или аз ви приемам едно от двете, се ще стане. И името на клана се казва Fafli Squad. Или Fafli Clan. Не, Fafli Squad, склад звучи по-яко. Create. HVN already exist. HVNF за Fafla. Create. Добре, HVNF е готово. Има един човек. Лист. Apply. Лист. Къде ми е листа? Чекайте сега. My clan. Добре, HVNF. Лист. Edit context. ZDR. КП. Fafli. Готово. Сега ще познаете, че клана Leave Clan Show Applications. Добре, значи тук ще ви приемам аз. Така че когато пусна пост във Facebook, ще влеза, ще ви приема и ще може да играем. Сега. Предишният път играх Zombie Deathmatch, Capture the Flag. Сега ще играем Team Deathmatch. Да, Team Deathmatch звучи яко. Влизаме Team Balu. Това съм аз. Сега, о, ето ми го логото. Много ми кефи логото, направи се много яко. Ноп! Сега казахте ми, че оръжията се сменят с 1-2-3, което, нали, това беше ясно, но аз съм малко тъп. С това дашваме. Тук има май и зомбите и хора, защото това е човек. Аааа! Трябваше да го отблъсна. Трябва ми по-ху... А, тук има армор. Добре, сега ще вземем армора. Ауч, взехме армора май. Найн! Найн зомбен! Изчезни бе зомбен. О, нещо направих. Абе, той е с... Това е много гадене... Маче, работа. Махай себе, гадна реклама. А! Drift Steel 2 HD камера. Имам unboxing на нея. Гледайте го unboxing, ако искате да гледате unboxing на action камера. Убих зомби. Добре, къде са ми оръжията? Няма ли откъде да взема оръжие? Искам да намеря оръжие да ги взема. Умри, зомбе. Това мисля, че е много яко да играем с много хора. Мисля, че ще се получи най-саво. А, оръжие! Стос го взе! Взех ли го? You have no. Имам 6! Я вим 6. Уу, това е някакво яко 6, добре. Кюто. Това мисля, че е за хилване. Не съм много сигурен. Трябва да видя пак. Престо шорт. Добре, имам... Имам да си дигнам нещо. Стрент дигнахме. Чекайте да го сипа на тоя. Той би сипа доста обаче. О, зомбито го подгони. Ева ми бе. Това ме хилва, да. Това е много яко, това ме хилва. Супер. Аре бе. Не се хилва на моето нещо за хилване, бе. Аха, трябва да го префайрвате. Умри бе. Зомбито ми сипва, бе. Майко, колко съм сляп. Зомбито ми сипва толкова много. Аз въобще не отбър... зомби! Мърте, бе! Не мога да мърда. Аха. Найзър. Тук има армор и оръжие. О, това е с гранатите. Пикт армор. Добре, чекайте да го вземем това. Това е номер 7. Торихме му тиквата на това зомби, гадно.
Как се самоубих, бе? А, някой ме уби. Е, тък му взех якото оръжие. Да му пикам на пиканото. Аре, бе, бърде напреде. Нямам никакви абилетита. То ме скърти, няма оръжие. Ще видите ви, аз ще стана господ на тази игра, ще ги следвам всичките. Така, така, още оръжие. Един трик, какво прави? О, отвагна фъргачката. Няма, бе, няма да ти изпепеля мозъка, бе. Зими си, бе. О, бейби. А, добре. А, нула? Нула, какво е? У! Компак! Sweet Dream! Dream с... 4. О! Трябва ми кръв. Аре, аре! Искам първачката. 3. Фак! Абе, тия са много добри, бе. Не може да са толкова добри. Аз имам Godfather. 2-2 сме. Добре, това кога свършва? Всъщност, не знам. Но по средата има яки оръжия, тъй че отиваме по средата. Я да видим. Kills. Имам 0 кила и 4 умирания. Добре, много добре се представяме с 0 кила. А, 6. Те си някакво много. Зомбитата ме обграждат. Гадни зомбита. Умри зомби. Yes. Ага. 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 4. О, това е автоматично оръжие. Найс. Ето защото стои постоянно по средата. Аре, бе! Аре, бе! Аре, бе! Нали си много добър, бе? Ела, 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 ела. О, фак. О, фак. Охо, добре, добре. Взимаме. Взимаме кръвта. И къпа метки. Аре, бе! Аре, бе! Само с това можеш. Тайка, махам се, много ме наби. Има армор. Ти какво си? Майко, колко оръжие имам. Бре, не, честно, моята къде са? Що игра сам? Соус. Истия соус, бе. Абе, ей. Тайка. Оф, това е моя, моята пак. Аре, бе, малуник, да прави нещо. Оф, че си просто масайше. Добре, сега ако умреш, ще сменим геймод, да пробваме последния геймод. Зато не съм го про... Мога да си дигна... Heal Aura. Intelligence. Дигнах моя agility. Имам нужда от intelligence, защото съм малко тъп, ама няма значение. Това е компака. А не, това е автоматика. Автоматика направи много damage, но е автоматик. Което го прави як. Не ме стреляй. О, биби. Така ще остава тук една аптечка. Какво си? 4. Моя майка почна да играе. Да не вярва човек. Тито. А, чао. Ще го бия с аптечката. Не ми трябва да и си сложа това тук. Да ме хилва. Аре, бе, тайка. Аре, бе. Аре, бе. Мога ли да се крия зад него? Явно да. Аре, бе. Няма патрони. О, фак. Нула. Не, бе. Не, ми го разручавай. Мама. Зомби. Гадно. Лошо за зомби. Разруши ли ми го? Почти. Те си хилнем. Добре, трито ми какво е? Трито ми горелката. И сега ще го пържат това, бе. Писна ми от него, само ме убива. Ела, бе. Ела, те опържа, бе. Ела ми, бе! Ела ми, бе! Аре, бе! Аре, бе! Аре, бе! Нали си много яй, бе? Само с хилмаш! Нямам патрони! А, имам патрони! Ще те опържа жив, бе! Животно! А, така... Ау, чао! Пускаме това, бързо, да се хилнем. Аз ще казах ви, че ще стана господ на тайга. О, това е зомби, добре. Тисна ме въгала! И кила зомби! Пържи го, неговата кожа. Yes. Yes. Аха. Тук има аптечка. Още оръжия, още аптечки. Найс. Този долу ли? Откъде го стреля тоя? Не знам, сега ще го изпържа. Ще те изпържа в жив, бе. Изпържихте жив, бе, момче.
Изгаряй! Ой, много се напрегнах. Много се напрегнах, обаче ги изкъртих. О, това ми хареса. Сега, имаме 8 минути, не мисля да го играя това 8 минути. Направих каквото направих, имам две убийства, доволен съм. Мога да си дигна, какво да си дигна? Regeneration, не, да. Regeneration, зомбито ще ме изеде. Не ме яш зомби. Откъде толкова зомбите, бе? Моя се още не е направил нито едно убийство. Много тъп, животно. А откъде толкова зомбите, бе? Убих много неща, тъй че би трябва да имам доста пари, може да си взема сега нещо. Чекайте да ги убие тия. И ще лефта да видя дали мога да си купа нещо от магазина. Ако мога, ще е много яко. Така, добре. Leave game. Добре. Сега. Искам да видя шопа. Ей, трябваше тук да си дигна нещо. Сега, добре. Сейф, не, не искам. Rooms. Не. Global ranking. Wiki. Къде е шопа? А, ето го. Така. Не, това не е шопа. Мога да си купа скин, ама аз не искам скин. Имам 1000 пари. Явно не съм спечелил нищо. Това е тъжно. Я само да видим тук какво се случва. Agility. Айде да го дигнем това. Не, не мога. Ами, явно съм макснал всичко на макс. Това ще е от този епизод. Следващия, ако има следващ, ще видим. Ще посна във Facebook да влезете в клана. Даже вие и сега може да влезете, просто аз теле ви приема след като влеза в играта. И във Facebook ще посна пост къде и кога да играем, кога може да играем. Отново, благодаря на Slay.one, че ми предложиха да правя няколко клипа на тази видеоигра. И ще се видим в следващия епизод. Довиждане.